проблеми с гостуващия отбор на Добруджа и го победи с класическото 3-0. Играчите на Юрий Васев изиграха съсредоточено в боя и не оставиха шансове на Тимо Добрич, който определено по-силно се нуждаеше от точките в матча. Още в дебютните минути на двубоя Георги Янев центрира от корнер и непокритият Борислав Николов стреля в десния стълб на Димитър Илиев. Нова комбинация между Янев и Николов изведе капитана на домакините сам срещу стража на гостите, но прехвърлящият му удар мина над вратата. И дойде 22-та минута. Тогава Антон Тунгаров пусна извеждащ пас към Николов, който този път беше точен за 1-0. Гостите опитаха да отговорят чрез индивидуална акция на Андриан Димитров, който обаче би в тялото на Драгомир Петков. В 25-та минута Николов центрира много остро и Цветомир Цанев на скорост заби топката в мрежата за 2-0. Игровото предимство на Струмска Слава доведе до още положения за домакините. Димитър Петков не намери топката с глава при центриране от корнер, а през втората част коварно центриране на Тунгаров бе избито акробатично от Илиев. Удар от дистанция на Цанев излетя в аут, а в 60-та минута Богдан Костов бе фаулиран в наказателното поле. Дуспата беше безспорна, а Георги Янев хладнокръвно я превърна в гол. 3-0 за Струмска Слава. 10 минути преди края гостите бяха близо до почетно попадение, но Григоре Кошкодан не намери пътя към мрежата, блокиран от двама бранители. Същото стори и Мирослав Начев, който трябваше да види как Петков избива удара му в 86-та минута. Така Струмска Слава записа втора поредна победа, а Добруджа вече попадна в фаталната зона на класирането.